Те културисти за нищо не стават. Те са бъгави, бройлери. Викаш едър, такова не е подвижен. Не може да... Той не е функционален. Аз не знам как ще излезе по стълбите сега. 2 етажа стълби нагоре. Ще ми прави рамо. Гледай ги те. Той не може да си дигне раменете. Тай изометрично положение, човек направо ми кърти гърба. Добре ли беше? Да, много добре, между другото. Но трапеца ми и гърба, и ректусите, и трапеца гърмеж страшен. Това, ако го правиш в деня след гърба, не знам как ще е. Добре, че ни направихме 2-3 дни пауза. Сега правим следващото. До тук добре. Не, вече не е добре. Задържаш 1-2 секунди. Това ми прилича малко на кунг-фу панда. Леле, човек, аз това не мога да го направя. 10 ръка и колкото ти позволя тялото. Аз така не мога да си сложа ръката. Мисловно съм сигурен, че можеш. Мисловно? Аз какви неща мисловно правя. Сигурно и Чик Норис не може да ги направи. Дай ги настрани ръцете. Така, правилно настрани. Айде сега едната отгоре.